Здравейте! Ще ремонтирам такъв стъклокерамичен плот с два котлона с сензорно управление. Какъв е проблема на този плот? Сега ще го включа. Така. И това, което се получава, че той не се отключва. Виждате, не реагира. Когато натисна бутона за включване, първо се получават такива символи L. Другите сензорни площадки не действат, но те по принцип не би трябвало и да действат. Така, ще го изключа и ще го отворя. Развих всички винтове отстрани, при което горната част на котлоните може да се свали. Така, ето какво представлява. Отвътре тук са двата нагревателя на самите котлони. Както виждате, тук има и термодатчик по средата. В тази част се намира самата електроника. Тук имаме платка с сензорни площадки. Тук са цифрите за индикация. Така. След известни експерименти аз установих, че тази платка с бутоните започва да работи, когато е изтеглена малко настрани. Ето така. Което ме наведе на мисълта, че проблема тук е в лентовия кабел. Това, което аз ще направя, е да го изкарам и да отрежа по-малко от края. По този начин контактните площадки ще се сменят. Интересно е, че цифрите работят добре. След като отрезах лентовия кабел и го поставих на място, бутоните, сензорните бутони на панела заработиха. Сега ще ви покажа. Включвам. Така, отключи се. Сега ще го заключа. Така. Както виждате, реагира на всички бутони. Съответно, ако го отключа, и включа самия котлон, вече може да избирам съответно температура. Ще го изключа веднага, за да мога за да не се нагрее. И така, с това ремонта на стъклокерамичен плот с два котлона е завършен.